Искате ли заедно да определим заглавието на това видео? От мен началото, от вас края. А сега продължаваме с историята на шалварите. Аз съм Светлана Радева, майстор везбар и доктор, а от средата на 2018 година издател и главен редактор на списание "Живей България". Преди няколко дни качих едно кратко видео за шалварите на жените християнки по нашите земи. Благодаря много за коментарите, за реакциите. На повечето коментари съм отговорила. На всички останали при първа възможност ще отговоря. Продължавам. Благодаря още един път за многото реакции. Правя това видео с малко забавене. Идеята ми беше да видя какви са вашите реакции и да продължа в очакваната посока. Обещах ви, че това видео ще е за шалварите на помакините или българо-мухамеданките. Няма значение как се определят. Важното е да се съобразим с техните предпочитания, да уважим разбиранията на тази група хора. За всички нас, етнолозите, групата на българо-мухамеданите е интересна, показателна от научна гледна точка, тъй като при тях много традиции и обичаи са запазени. Те са буквално консервирани. Днес са много атрактивни шарените широки шалвари на дамите от тази група. Много често те ги носят и всеки ден, носят ги и в празничен ден. Само че като се върнем малко назад във времето, пък и почнем да разговаряме с самите хора, ще установим, че старите шалвари, тези, които възрастните жени все още помнят, изглеждат по-различно. Те са пак вид гащи, не толкова широки, колкото шалварите, които виждаме в момента, и в долната част около глезена са пристегнати. Там в тази част има и шевица. Не едно и две села са с добре запазени и добре запомнени шалвари от този тип. Така, сега казахме, че и ще разглеждаме някои добре забравени факти от историята. Около Освобождението, големият наш поет Петко Рачов Славейков, който е и етнолог, описва, че носията на жените християнки по Беломорското крайбрежие включва същите тези гащи. Те е най-правилно да се нарекат гащи, защото нямат ширината на традиционните шалвари. Тези, които са се наложили в публичното пространство от десетилетия с това име. На много от вас ще им изглеждат познати въпросните гащи и на много ще им направи впечатление, че те пак не са нещо типично за нашите земи и ще са прави. Много често ще ги видите в музеите в Средна и Западна Европа. Същите гащи са носени като бельо от жени католички, италианки, французойки, австрийки. И има логика и християнки по нашите земи да ги носят. Знаете, ние жените обичаме топличкото, а този тип облекло винаги предполага по-висока температура, по-голям комфорт на тялото. В България, поне тези, които са запазени и запомнени, са предимно и изключително от домашно такан кенар. Памучния кенар, който е много добре запазен и в момента, и много хора намират в раклите на бабите си. Много от селата на българо-мухамеданите са с по-различен тип шалвари. Има села, в които изобщо гащи
няма значение как се наричат, не присъстват в облеклото на жената. Така че нещата са много индивидуални. Преди години бях така категорична, че всички влашки села са изключително различни. Всяко е само за себе си. Подобно е положението и в българо-мухамеданските села. Носиите са красиви, живописни, това няма какво да го обсъждаме. Но е безспорен факт и това, че в края на 19 век един и същ тип гащи, няма значение как ги наричаме, носят българки християнки, българки мюсюлманки, жени италианки, французойки, австрийки, които са християнки, католички. И обяснението е прозаично. Това е свързано с географското положение. Знаете, че една голяма част от стоките и изобщо търговските контакти влизат на Балканите през Бяло море. Логично е заедно с стоките да влезе и тази дреха, която хората си я припознават като тяхна си, тъй като е удобна, практична. И това се отнася не само по отношение на облеклото. В някои от помашките села или българо-мухамеданските, не искам никого да обидя, уважавам на всеки го разбиранията, и до днес ще ви предложат вид качамак, залят с масло и вместо с сирене с настърган кашкавал. И името на това ястие е френско. Ясно е откъде идва неговия происход. Благодаря на хората от района на Гоце Делчевско. Там имаше не един и два коментара и обяснения за това какви шалвари се шият в момента. Може да се открият и тези старите, и при всички положения ги има някъде в населението запазени. С удоволствие бих дошла, снимала, описала и са най-ценни тези, които са с история. Тоест, знае се на коя жена в рода са принадлежали, кога са скроени, ушити, кога, при какви обстоятелства са носени, защото има празнична носия, има ежедневна и винаги много съм държала да се знае, че аз облекло не изкупувам. Традиционно старо облекло. Естествено, че имам няколко носии. Естествено, че са от различни части на България. Но идеята е хората да са спокойни, че това не представлява интереса за мен, защото не винаги се стига до коректни взаимоотношения. Така че шалварите или всичките тези видове женски гащи, които са носени от жените по нашите земи, са много сериозен източник на информация. Една дама ми беше написала, знам ли аз колко са удобни. Предполагам, носят друг тип панталони, но това е една колоритна и красива дреха. Лично аз не се наемам и да кажа коя от този тип дрехи е най-истинската, най-характерната за нашите земи. И обяснението е много прозаично. В Германия периодично се появява модата на бричовете и на шалварите, като вид етномода. Знаете, че от 1957 година там са заселени немалко турци и естествено става преливане на различните култури. И много от тези шалвари, видоизменени, преплетени с бричове, тръгват по други части на света, от където има турско население. Затова за мен изключително важни от научна гледна точка, от гледна точка носители на култура, са тези, които са кроени, правени края на 19 и началото на 20 век. И не само шалварите, изобщо цялото облекло, защото с шалварите винаги върви и риза, върви и връхна дреха,
изобщо както всяко традиционно облекло. Така, такива и подобни истории може да намерите в броевете на списание "Живей България", също и много схеми на шевици, които са във вид пригоден за всеки начинаещ майстор. Освен това, искам и да ви кажа кое е моето предложение за довършване на заглавието. За шалварите с уважение. Точно преди 3 март се срещнахме с дама от българо-мохамеданските села. Исках да видя и да си купя нейна книга. Изключителна е. И в края на срещата се появи нейния съпруг. Млади хора са. И едно от нещата, които той каза някак в движение, беше: ето идва 3 март сега. Какво ще се каже на децата турчета в училище? Това, което е факт и на което никой не обръща внимание. Много често историята ни показва, че живота на всички по нашите земи е бил изключително труден. Толкова труден, че под прошенията до високата порта са подписани едновременно и християни, и мюсюлмани. Какво е вашето предложение за довършване на заглавието на този клип? Всичко добро!